Както ви казах, веднага след рекламите отиваме към Народното събрание, отново към Криси Абаджиева и нейните събеседници. Темата е повече от ясна, коментари и реакции след кървавите атаки в Брюксел. Криси! Здравейте, тук до мен вече народният представител от Реформаторския блок, господин Борис Станимиров. Добро утро, какви изводи може да си направим след вчерашните кървави атентати в Брюксел? Много изводи. Това са изводи, които започнах още след атентатите в Париж. Но ако тогава казахме, че Европа е във война, че тези ислямистки мрежи обявиха война на Европа, то може би е време открито да кажем, че това всъщност е една гражданска война вътре в самата Европа. Защото виждаме, че все по-често в тези атентати основно се извършват от хора, които са второ или трето поколение имигранти. Това са хора, които са родени в тези европейски и западноевропейски държави, израсли там, обучавани в тази образователна система. Тоест, те са един вид дефектен продукт на тази демокрация, която сме имали през последните 20-30 години. И това прави проблема много по-тежък, много по-тежък за разрешаване. Не можем да имаме иллюзията, че когато ситуацията в Сирия бъде умиротворена, когато престане бежанския поток, тези проблеми ще престана, защото това пак казваме, е гражданска война. Това е агресия на една култура в рамките на мултикултурна Европа, която не приема общите правила. И съответно лечението на проблема ще е много по-сложно. Но то започва от това, ясно да назовем нещата с истинските им имена. Трябва да престанем вече да се крием зад клишетата за толерантността, тези всичките неща, които се приказва толкова много, защото виждаме, че те не работят и умират хора от това. Вчерашният атентат, според вас, има ли нещо общо с заловеният преди седмици терорист, който беше свързан с атентатите в Париж? Това няма как да знаем, но всъщност за никого не е тайна, че тези радикални ислямистки мрежи са много широко застъпени в западноевропейските страни, в които има такива ислямски диаспори. Тоест, дали има конкретна пряка връзка или няма, това с нищо не облегчава положението. Ние знаем, че и в Германия, и в Франция, и в Белгия, където има такива големи диаспори, има хора, има мрежи, които изповядват радикален ислям и които са готови да водят тази война и да убиват хора. Беше ударено сърцето на Европа. Какво си цели с това? Да, трябва да кажем, че беше нападната по-скоро столицата на Европа, отколкото столицата на Белгия. От тази гледна точка това е провокация и война срещу целия смисъл на Обединена Европа и в голяма степен показва и използва нейните все още институционални и обществени слабости. Иска да покаже, че сме слаби и че сме безсилни. Това иска да внуши. И всъщност от отговора ще зависи дали те ще са прави или Европа ще може да се защити. Какво се цели с това според вас и какво е решението всъщност? Общо взето всяка седмица някъде стават терористични актове. Миналата седмица имаше в Анкара. Цели се провокация, цели се дестабилизиране и компрометиране на реда, по който живеем в Европа. Мерките са много сериозно преосмислене на концепцията за сигурност. Тоест, популярните мантри, които така пишат и литератори из медиите, че не можем да заменяме свобода за сигурност, просто трябва да спрем с тях, защото ние не заменяме свобода за сигурност, заменяме и ще трябва да заменим част от разбирането си за лична свобода срещу живот. Защото тук се отнема живот. Тук не е въпрос на някакъв идеологически или философски спор. Тук има хора, които са готови да убиват десетки, стотици невинни, обикновени хора. И първата роля на държавите и на институциите европейските е да гарантира живота на хората. Ако една държава няма и нейните структури не е способна да гарантира и да защитава живота, всичките и настройки като демокрация, като свобода губят своя смисъл. Първата и най-важна ценност на хуманизма трябва да е човешкия живот. И всъщност това, което се очаква, е много сериозно преразглеждане на идеята за сигурността, много сериозно на навлизане на службите
в тези мрежи, за да могат те превантивно да бъдат спирани. Тоест, не само постфактум след 4 месеца да се залови атентатора, както стана в случая с парижкия атентат. Ние трябва да действаме, може би, по модела на държавите, които имат много по-дългогодишен опит с тежък тероризъм. Ние трябва да имаме агентура, службите трябва да достигат до тези мрежи преди да извършат атентата и да могат да предотвратяват атентата преди да са умрели хора. Това със сигурност ще мине през сериозно ограничаване и промяна на усещането на всеки отделен европеец за лична свобода. Това, което видяхме в Съединените щати след 11 септември, за едно ново законодателство, което практически увеличи полицейщината, ако мога така да го кажа. Колкото и да е неприятно, но това нещо ограничи тероризма в Съединените щати. Може би е време това нещо да се случи в Европа. Може ли да се каже, че след вчерашният атентат идва краят на евроатлантизма и ще се пренаредили картата? Не, напротив. Надявам се обаче да идва края на така иллюзорните самозаблуди в европейското пространство по-скоро. Тоест, идва време, в което трябва да престанем да си говорим общи приказки, да философстваме, ами да се захванем за работа. Добре. Благодаря ви много, господин Станимиров. Господин Вигени също е тук да се включи. Няма да минаваме през студиото и през Митко. Направо добро утро. Добро утро. Да продължим темата за вчерашните кръви атентати. Какво е вашето мнение като бивш външен министър? Аз мисля, че тези атентати са своеобразно обявяване на война на Европейския съюз. Защото бяха атакувани знакови места на столицата на Европа. Летището, на което са кацали излители всички буквално държавни правителствени ръководители, всички министри на страните членки на Европейския съюз. Съответно, станция на метрото, през която със сигурност са минавали всички служители на европейските институции. Така че от една страна това е удар по Европейския съюз като цяло. От друга, според мен е повод европейските държави най-после да се опитат да изработят обща стратегия по тези въпроси. Защото и след атентатите в Париж се говореше колко е необходимо да се подобри координацията, как е необходимо на европейско равнище да се предприемат мерки, но на практика всичко затъна в дискусии и дебати технически от една страна, от друга по актуални и текущи въпроси някак си забравихме големия проблем за тероризма. Тук едно от нещата, които възникнаха като идея тогава, беше свързано с факта, че Европейския съюз има свободно движение на хора. В Европейския съюз на практика няма граници. Тероризма е глобално явление. Самата ислямска държава има глобален обхват за своите действия. А структурите за сигурност на всяка национална държава в Европейския съюз са ограничени в рамките на територията на тази държава. Тоест виждате, че все още и Европейския съюз не може да намери адекватния отговор на тези заплахи. Но паралелно с въпросите, които трябва да се решават на европейско равнище, мисля, че има много какво да направим и тук в България. Както по отношение на конкретните краткосрочни мерки, по отношение на финансовото и техническо осигуряване на службите за сигурност, на разузнавателната служба и всичко, което е свързано със сигурността, а така и по отношение на дългосрочната политика към различните общности в страната, предотвратяването на радикализацията, способността ни да опазим живота и здравето в края на краищата на българските граждани. Ето тук смятам, че необходим един сериозен национален дебат, в който да участват всички, в който да се даде думата буквално на всеки, който има какво да даде и да предложи в тази посока. И поне по тази тема да се опитаме да търсим националните решения, а не партийно пристрастни коментари и решения, както често се е случвало преди. Ние сме под реална заплаха, това трябва да бъде ясно. И властта, преди всичко, защото управляващите в момента носят тази отговорност, трябва да предложат съответната адекватна политика. Каква
трябва да бъде тя според вас? И затварянето на границите и така прекалената сигурност не са ли в разрез с демокрацията, за която също постоянно се говори? Това е един от дебатите, които в България не се водят. Ние трябва да предприемем мерки, трябва да се засили и полицейското присъствие. Трябва да засилим, пак казвам, осигуряването на службите за национална сигурност, МВР също, защото според мен неадекватна политика, когато имаш нарастващи заплахи и необходимост от по-активна, активно присъствие и засилени възможности на МВР, в същото време да вървиш към съкращаване на служители, съкращаване на бюджети. Това според мен е грешна политика. Но другия въпрос е, който в никакъв случай не трябва да ни обягва, и той е част от този голям дебат според мен. Къде свършва свободата, къде започва сигурността? Възможно ли е свобода без сигурност или сигурност без свобода? Тоест трябва да бъдем много внимателни в процеса на гарантиране на тази сигурност, да не ограничим нашите собствени свободи до степен, в която ще се окаже, че всъщност терористите са постигнали своите цели, атакувайки начина на живот и нашата свобода в рамките на България или на Европейския съюз като цяло. А иначе другите въпроси трябва внимателно да преценим все пак къде е корен на проблема, защото според мен вчерашното окование на Бойко Борисов, премиера на България, беше изцяло погрешно. Атентатори не са бежанците. Атентатори, както в Париж се оказа, така се очертава това да и тук в Брюксел, са хора, които са родени в Европейския съюз, родени в Белгия. Тоест радикализацията е вторичен ефект. И тук големия въпрос е, ние каква политика предприемаме, за да гарантираме, че мюсулманските общности в България няма да станат жертва на подобна радикализация, че те ще бъдат преграда, а не хранителна среда на радикалния ислям. В същото време, как да предотвратим нарастването на крайните виждания, крайните партии, не само в България, в Европейския съюз като цяло, което също е заплаха за сигурността ни. Как да направим така, че да засилим възможностите и на разузнаването, как да засилим възможността на Министерството на външните работи също, което също е елемент от този въпрос. Как да направим така, че Европейския съюз да има по-активна роля в глобалната политика, защото ние в момента ставаме жертва на процеси, които бяха инспирирани от други, но в край на краища жертвата сме и ние. И накрая, по какъв начин допринасяме като цяло и Европейския съюз, и България като държава за края на конфликтите в Близкия изток, умиротворяването на средата там, и което е основата за ефективното противодействие в края на краища на отделните клетки и мрежи, които функционират на територията на Европейския съюз. Финансирането на Европа към ИДИЛ, всъщност не е ли един вид финансиране и подпомагане на тези терористи, и може ли да бъде прекратено по някакъв начин? Всъщност бяха предприети немалко мерки да се ограничат възможностите за финансиране на терористичните групи, конкретно на Ислямска държава, но трябва да сме наясно, че това е труден процес поради характера на самата Ислямска държава и начина, по който функционира. И тук нека да сме наясно с още нещо, че военна победа над Ислямска държава не само може, но и ще има. Но по-големия проблем е след това, когато си спечелил войната, как спечелваш мира, как всички тези хора, които са били част от тази групировка, които са били работили за нея, по какъв начин се справяме с заплахата, която идва от тях, защото една немалка част от бойците на Ислямска държава са хора, които са дошли от Европейския съюз, от европейските страни, рекрутирани в европейските страни. За щастие до момента няма потвърдено участие на българи, но има немалко от балкански страни, например. След края на конфликта те вероятно ще се върнат. Как тези хора, как ще бъде предотвратено това, че тези хора няма отново да станат част от такива клетки и групи, които да продължат с атентатите, как в Близкия изток да започнем възстановяването. И тук вече големия въпрос е за Европейския съюз да финансира мира и да финансира изграждането на общества, в които младите хора от Близкия изток имат перспектива, защото големия проблем тръгва от там. Липсата на перспектива е една от причините за радикализацията, както в
европейските страни, където се гетоизира част от тези общества, но така и в Близкия изток, Северна Африка, където те виждат своя смисъл на живота си в участие в подобни групи, нещо, което е една заплаха с перспектива да продължи десетки години напред, ако не вземем нужните, адекватни и комплексни мерки. Благодаря много за това участие, господин Вигенин. Уважаеми зрители, темата за вчерашните терористични атаки в Брюксел продължава и в студиото. Към теб, Митко. Благодаря на Крисия Баджиева и нейните събеседници от Народното събрание. Ние продължаваме да следим темата. Разбира се, вчера на съвета в Министерството на вътрешните работи стана ясно, че няма реална заплаха за България, но съществува риск. Разбира се, мерките за сигурност, на каква готовност и какъв е техният план за действие. Разбира се, следим всичко това с нашият репортер Бисера Илиева, която сега ще се включи директно от автогарата в София, за да разберем какви са мерките за сигурност там. Отиваме директно към нея. Бисера. Добро утро отново, Митко. Тук на Централна автогара приключва нашата проверка на това как София засили мерките си за сигурност. В по-ранните ни включвания показахме на нашите зрители как изглеждат мерките за сигурност на летище София. Те там са изключително засилени. Там почти всеки пътник минава през специална метална рамка за проверка на багажа и на него самия. Включихме се и от метростанция Константин Величков, където показахме на хората, че въпреки вчерашното специализирано обучение за координация между различни служби и министерства на метростанция Константин Величков, всичко е нормално. Метрото е съвсем спокойно и работи. Хората отиват доста забързани на работа. Няма проблем там. Тук обаче дойдохме да видим какво е положението на Централна автогара. И тук мерките за сигурност са засилени. Има повече полиция вътре в самата сграда отзад, където са пристигащите и заминаващи автобуси. Също има засилени мерки за сигурност. Много ми се иска да срещнем и някой човек, който току-що е слязал или ще се качва на някой рейс, да го попитаме дали не се страхува. Чухте в по-ранните ни включвания, уважаеми зрители, за това, че хората, които се качват в метрото, нямат притеснения за каквито и да е било рискове. И пак казвам, мерките за сигурност са изключително засилени, което е добре. Още вчера стана ясно, че риск винаги има, но конкретна заплаха за България няма. Виждаме една жена, която идва. Не се притеснявайте, госпожа, наживо сме в ефира на канал 3. Само да ви питам, притеснявате ли се от примерно атентати като вчерашните? Не. Се притеснява, можем да питаме и този господин, който идва насам. Здравейте, канал 3, наживо сме, да ви питам, дали се притеснявате само? Не. Вие не се притеснявате, добре. Няма притеснения, Митко, виждаш, ситуацията е съвсем спокойна. И на летището в София, и на спирките на метростанциите, и тук на Централна автогара. Бяхме, между другото, преди да се включим и на ЖП гарата, там също ситуацията е спокойна, също има повече полиция, разбира се, с необходимото оборудване, което да посрещат гражданите, които заминават или идват на Централна ЖП гара. Това е за сега от тук. Засилени са мерките за сигурност и още една ремарка. За всички наши зрители, които искат да изразят съпричастност към роднините и близките на загиналите при атентатите вчера в Брюксел, могат да отидат на улица Джеймс Балчер и да поставят свещичка пред посолството на Белгия у нас. Показахме вчера цял ден на живо на нашите зрители как там отиват хора и оставят цветенца и свещички. Там дори беше изписана и цифрата 22 с запалени свещички като датата, вчерашната дата, като паметна дата за всички загинали при вчерашните атентати. И това е за сега от тук. Софиянци могат спокойно да спазват нормалния си график в столицата. Митко, обратно към теб. Понеже Бисера каза съпричастност, тук е момента да ви кажа, че осветяват Айфеловата кула в цветовете на Белгия. Айфеловата кула ще светне в цветовете на белгийското знаме в памет на жертвите, техните близки и целият белгийски народ след кървавите атентати в Брюксел. Разбира се, такава солидарност ще има и в други символни сгради за определените населени места и държави, които също ще станат съпричастни с кървавите атаки от Брюксел. На финала нещо
което, разбира се, е свързано отново с това, което се случи в Белгия. Няколко заглавия. Светът почита жертвите в Брюксел. САЩ предупреждават за възможни нови атентати. Другото, което можем да допълним като информация, в Германия задържаха трима терористи. Полицаи проверяват всяка кола от белгийската граница. А крал Филип, пред лицето на заплахата ще отговаряме заедно с твърдост, спокойствие и достоинство. Това е европейският подход, казано с други думи и с малко по-кратък вариант, не на страха. Белгийската полиция откри бомба и знаме на ИДИЛ в апартамент в Брюксел. Това се казва в друго заглавие. Така че все още всъщност не знаем дали ИДИЛ е официалният заподозрян за извършените кървави атаки вчера, но знаем, че оттам изпратиха съобщение, че застават изцяло зад извършеният терористичен акт с няколко точки в Брюксел. Това беше всяка сутрин за днес. Сега се прехвърляме към новините. А вие, ако искате още анализи и коментари, бъдете утре заедно с нас в 6 часа и 55 минути. Солидарността, Митко, започна още от снощи, като Айфеловата кула засвети в цветовете черно, жълто и червено. Не само Айфеловата кула, фонтана Ди Треви в Рим, Бранденбургската врата и Световния търговски център в Ню Йорк. Предполагаме, че тази инициатива ще продължи да се разраства и днес. Междувременно това, което последно можем да ви кажем във връзка с разследването на вчерашните терористични атентати, е, че тази сутрин белгийската полиция е намерила в кофа за буклук изхвърлен компютър с имейли на лица, свързани с Ислямска държава. Както и ти каза, те по всяка вероятност стоят зад случилото се вчера. Подробности за тази и останалите новини след малко в емисията.